السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днеска е петък, който благословен от Бога и първия ден от месец Рамазан. И този ден започва с много благослови. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям за петък казал, че той е благословен ден и той е дал тази благовест, че има един час в този ден, когато вярваш се моли на Бога и тази молитва ще бъде прията при Аллах. И за Рамазан той каза, че когато месец Рамазан идва, вратите на рая ще бъдат отворени и дяволите ще бъдат затворени. И този ден е, в който че дъжд започва с благословите на Аллах над вярващите, но с тези неща има няколко условия казани от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че да не лъжете, не се карете и не се пасувате на другите и за всяко лошо един човек, който пости, трябва да говори, че той гове и аз заради Аллах и прощавам всичките тези грехове. Когато това състояние ще има, това означава, че има истинския пост, че човек само заради Аллах опитва и опитвайки през този месец и подчинявайки заповедите на Аллах, така да прекарат този месец. И кои са хора, които трябва да постят и какви са другите неща свързани с пост, говеене. И Аллах е свързан с тези неща, с че молитвите ще да бъдат прияти при Аллах. Той каза: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. А пак когато моите слуги те попитат теб за мен, ти отговори: аз съм наблизо. Аз отговарям на молитвата на всеки молител
Тогава, когато той се моли на мен, така че всичките ще трябва да ме слушат и да вярват в мен, за да могат и те да следват правия път, че тези дни през Рамазан са толкова благословени, че когато моите хора ще питат за мен, отговори, че аз съм наблизо. Уджибу давата дай задани. Когато аз отговарям на молитвата на всеки молител, тогава, когато той се моли на мен. Затова през Рамазан месец всичките петък, които идва петъчен ден, те са по-важни от другите. Всичките дни и нощи, всичките са важни и всичките са за молителите, които трябва да се молят. Аллах казва, че не е казал коя част ще бъде, когато молитвите ще бъдат прияти. Затова всичките дни и нощи трябва да се молите. Затова ние през Рамазан трябва да се молим повече и да имаме полза от тези дни. През Рамазан Аллах затваря дявола и отваря вратите на рая. И така Аллах идва близо до хората. И през дните на Рамазан трябва да ги използваме както трябва. Най-важната молитва, която да се молим през тези дни, че със скромността и принадлежейки на Аллах, човек трябва да се моли на Бога. О, моя Бог, не само през Рамазан, но в целия си живот трябва да приеми на мен от онези, на които молитви са прияти през деня и нощ. Затова, че през Рамазан, чрез Рамазан да имам една революция, промяна в мен и постоянно трябва да съм от онези, които са напътствувани по правия път. Където Аллах е казал за Рамазан, че постене беше предписано за онези народи, които били преди вас, че това не е важно, че те постили преди това, затова вие да се постите. Лааллакум таттакун, Аллах иска, че и вие да можете да станете праведни и да се пазите от слабостите на духовността и морала. И в този стих, който рецитирах, Аллах казва: лааллахум яршудун, за да могат и те да следват правия път. Рушд означава правия път. И онзи път, който показва познание и правия път, и как да използваме този път, как да вървим по този път, и да човек да е твърд в своята вяра. И когато Аллах, един човек се моли на Аллах с преданността, където той гледа, че Аллах приема неговите молитви, и там с тази преданността той става по-твърд в своята вяра, и така той получава благословите на Бога. Затова през Рамазан месец дава на нас много благослови, но тези благослови само онези получават, които подчиняват заповедите на Бога и така напредват в вярата си. И ако когато те се молят през петичните молитви през Рамазан, но след Рамазан те изоставят тези молитви,
тогава това означава, че тези хора не подчиняват заповедите на Аллах и тяхната вера е слаба. Ако така е състоянието и такава слабо състояние, тогава ние не се караме, не се казваме на Аллах, че Той не приема нашите молитви. Затова един вярващ, който иска помощта от своя Бог, той е с преданността и да представяйки своите слабости и грехове пред Аллах, да се моли. И хората, които идват за петичната молитва и в молитвите, това да не е само за през Рамазан месец. Няколко хора пишат, и Аллах казва, че през тези дни съм близо до моите хора и затова много е ние да се молим само през Рамазан месец. Това е измама със себе си. Затова ние да се пазим от такива мисли с преданността и скромността, бъдейки хората на Бога, да опитваме да приближаваме до своя Бог. Бог не е далеч. Той е навсякъде и на всяко време. Но човек и неговото състояние, той получава тази близост само онова, когато той, изоставяйки другите неща, само и само се навежда пред Бога. И когато има такава състояние, тогава Аллах приема нашите молитви. И ние ще получаваме всичките неща, които ние се молим от Него. И онези неща, които в очите на Аллах са добри за нас. Затова ние винаги да си мислим, че с добрините и с праведността ние ще получаваме близостта на Аллах. В индивидуално и като джамаат ние ще получаваме тези плодове, които Аллах ще даде на нас, иншаллах таала. Както ви казах, че ако сме праведни и искай прошка за нашите грехове и опитваме да получаваме любовта на Аллах, тогава Аллах ще дари на нас такива неща. Човек, ако върши грехове и е слаб, има слабости, но докато в неговото сърце има страх от Бога и той иска прошка от Бога и се страхува от Бога, тогава Аллах ще прощава неговите грехове и ще скрие неговите слабости. И най-накрая ще даде възможността, че той да се покае пред Бога. Затова през тези дни за себе си и за своите роднини и за всичките членове на джамата ние да се молим, че всеки от нас нека да получаваме близостта на Бога. Амин. И когато ние с болка ще се молим, тогава ангелите също се молят за нас. И така ние ще гледаме, че молитвите ще бъдат прияти за нас. И това ще гледаме през този Рамазан. Какво е таква? Страх от Бога. Това е страх от Бога. И докато ние имаме страх от Бога, до тогава Аллах ще скрие нашите слабости и грехове. И Той ще пази на нас. Освен това, че ние толкова да станем храбрости за нашите грехове, че страх от Бога да изчезне от нашите сърца. Но ако заради нашите слабости ние вършим някакъв грех и след това се страхуваме от нашия Бог
тогава Аллах е всепрощаващ. То страх от Бога означава, че обичта към Бога. И докато ние ще показваме, че ние обичаме нашия Бог, и ако имаме в нашето сърце този любов, Аллах ще пази на нас. Но условието е това, че това да е истинския любов, обич към Бога. Аллах знае какво има в сърцата. Не може да измамим на Него. Ако има в сърцето обичта на Бога, тогава Аллах знае това. И този страх ни пази от греховете. Чрез този любов и обичта към Бога, ние ще подчиняваме на заповедите на Бога. Тогава Аллах, който има обича на своите хора, тогава Той няма да изостави своите хора. И Той дава възможността, че Той да прощава на него. Но ако човек, както ви казах, ако не се страхува от Бога и върши греховете, и няма таква в неговото сърце, тогава той получава наказание. Това е благословието на Аллах, че ние вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам, който много пъти посветил на джамата и хората на джамата да имат таква, да се страхуват от Бога. И Аллах е дал такава духовна система на нас, че който пази семето на таква. И след това всяка година има Рамазан месец. И който дава възможността, че това семе да расте. И така, показвайки как ще расте това семе и как ще има плод на дървото. Затова да имаме благословие от този месец. Всеки от нас трябва да станем човека на Бога. И ако от нашите слабости, ако Аллах не приема нашите молитви, но като майката да поправи греховете на своето дете, той не наказва, но когато едно дете заради любовта на своята майка отива при нея, тя взема на него и с милостта и с обичта гледа на него. И когато детето отива при майка си, тя обича на него. Затова Бог, който е много всепрощаващ от майките, той гледа, че кога моят човек ще се върне, изисквайки прошка от него, и аз да прощавам на него. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям казал: кълня се в името на Аллах. Аллах толкова се радва за прошката на своя човек, че онзи човек не може да се радва, който се намира своята камила, който беше че изгонена от него. И ако човек, гледайки всички тези неща, и от цялата година, който той е вършил грехове, отива при своя Бог, изисквайки прошка, тогава Аллах тича към него и прощава на него. Аллах пророк казва, саллаллаху алейхи ва саллям, че онзи човек, който идва близо до мен, аз отивам близо до него. Ако той една ръка идва близо до мен, аз отивам две ръце към него. Ако той върви към мен, аз тичам към него. Затова той е Бог, който обича повече от майките на своите хора и който прощава на своите хора и се радва
на своите хора и даде много възможности на човека, че ако човек не взема тези възможности и използва ги, тогава той е слаб. Аллах така обича на своя човек и тези примери показват на нас, но истина е това, че Аллах е много велик от тези примери. Аллах как с този обич и любов гледа на своя човек, ние не може да представим с думите тези неща. Чрез този пример, въпреки чрез този пример, че ние гледаме, че нашия Бог много обича на нас, но как той обича, че как обича той на своите хора, човек не може да представи. И разума на човека не може да мисли тези неща. Аллах е много велик. Ние не може да знаем за нашите хора какво те имат в своите сърца. Когато той върши нещо, тогава ние казваме на него, но не може да гледаме в сърцето му, че колко любовта и обичта има той в своето сърце. Ние не може да го представим. Втория халиф Муслим Мауд, нека Аллах да се радва от него, че колко Аллах обича на своя човек. Той е с много добър пример ни е казал, че Бог не знаем неговите дела. Как ние ще знаем, че колко той обича на своите хора? За неговото състояние, за обичта, любовта, ние не може да представим. Много е трудно човек да знае това нещо. Но чрез няколко примери ние знаем истина за това. И нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е обяснил тези неща чрез няколко примери. Ще ви дам един друг пример, който пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е обяснил. Чрез битката Бадър, когато имаше сражение за враговете и битката свърши и много храбри войници избягаха от полето на битката. По това време една жена вървеше в полето на битката. Тя гледаше на едно дете и след това на другото дете. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на тази жена, той каза на своите последователи, че тя търси за своето дете. И тя толкова обича на своето дете, че тя не знае, че тя е в полето на битката. И всичко има, тук има битка. И така тя вървеше там и търсеше своето дете. На детето, че то не е нейното дете, тогава тя изоставяше на него и търсеше пак своето дете. И най-накрая тя и намира своето дете и слува на него и сяда там. Тя не знаеше нищо, не мислеше, че това е полето на битката. Тук са мъртви хора. Тя не мислеше така и също това, че битката не е свършена. Може ще има вреда за нея и за нейното дете. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вижте, когато тя намира своето дете, как има спокойствие в нея. Но когато тя търсеше своето дете, как тя беше неспокойна.
И как тя тичеше през полето. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, същия пример е за Бог, че Бог обича своите хора. Той обича повече от тази жена на своите хора. Когато човек чрез своите слабости и грехове изостави своя Бог, тогава Аллах има болка за него, както тия имаше болка за своето дете. И когато човек изисква и прошка, се връща към своя Бог, тогава Аллах се радва повече от тази майка, както тя се намира своето дете. Затова нашия Бог винаги е готов да прощава на нас. Условието е това, че ние да изискваме прошка от Него и ние да сме готови да изискваме Неговата прошка. Той гледа и чака, че ние кога ще се обръщаме към Него. Ако има, ние закъсняваме чрез нашите слабости, ние не се обръщаме към нашия Бог. Но човек, когато се обръща, изисквайки прошка за своите грехове пред Бога, тогава Аллах прощава на него. Втория халиф на едно място е казал, че Бог, прошка на Бога не само скрие слабости и греховете на хора, но забрави неговите грехове. Не само сам, и другите също забравят неговите слабости и грехове. И за това означава, че Бог е Саттар. И неговото качество, че Сатър, много пъти Аллах повтаря с много хубави думи, че той е Саттар, означава той скрие слабостите. Може би се стане, че ако някой знае грех на някой друг, че той да не казва на другите, но да маха той от разума си такава нещо. Но Аллах, който е въсе силен, той казва, че аз не съм сатир, саттар съм. Не само, че прощавам греховете на хората, аз махам тези неща от разума на хората. Те забравят тези неща, че някой е вършил тези слабости. И ако нямаше такава нещо, тогава нямаше мир за някой в рая също. Затова, че Бог е Саттар, той казва, не само прощавам греховете, но така и правя така, че тези грехове изчезват от разумата на хората и те не помнят, че някой вършил такива грехове. Аллах прави така, че хората винаги забравят такива неща и мислят за него, че той е праведен и честен човек. Затова нашия Бог е Саттар. Той е Гафарул Зунуб. Той не само прощава на нас, но той дава обратно на нас нашето уважение. И така той прави така, че това уважение има в обществото за нас. Толкова е добър Бог за нас. За толкова давайки ятва, ние трябва да напредваме към нашия Бог и да станем неговите хора. Затова през този благословен месец ние трябва да се обръщаме към нашия Бог, който прощава на нас и скрие нашите слабости. Ние трябва да тичаме към Него и трябва да трудим, да приближаваме до Него. Дявол, той опитва ние
чрез той опитва да не се приближаваме до него. Но ние, опитвайки от нашите всичките усилия и да правим така, че да имаме успех срещу дявола. И ако така ще правим, тогава ще имаме благослови от този месец. Както ви казах, където ще имаме полза за себе си, така и ще има плодове за джамата. И хората на джамата, ако хората на джамата са добри и ще вършат добрини, тогава ще има резултат добър за джамата. Колкото ще приближаваме до нашия Бог, толкова ще имаме развитие в джамата и ще служим за развитието на джамата. Ние знаем, че обещания Масия алейхи вассалам е казал, че аз ще имам победа чрез молитвата. Затова пред Бога за работата на джамата ние трябва да се молим и да се навеждаме пред нашия Бог. И за това много да се молим за джамата. Нашите молитви да не станат само за себе си и за нашите роднини, но нашите молитви трябва да са широки за всичките. Тогава ние ще бъдем от джамата на обещания Масия алейхи вассалам. Тогава ние ще бъдем благодарени на тези благословите на Бога, който Той е благословил, че Той ни е правил член на обещания джамата на обещания Масия алейхи вассалам. Нашата работа е, че нашата работа не свърши тук, че ние сме Ахмади и сме членове на този джамат, но това е много голямо задължение от Бога над нас. И да изпълним това задължение. Обещания Масия алейхи вассалам е казал на джамата, че всеки от нас трябва да се моли. И той да участва така в развитието на джамата. Ние сме слаби. Ние казваме, че ние сме слаби. И казваме, че но въпреки тези слабости, ние сме онези хора, на които Allah е дал задължението за една голяма работа. И това задължение не може да извършим, освен благословите на Бога. Затова ние да дадем много внимание на молитвите. И втория халиф обяснил това нещо на друго място така и обяснил нас, че ако ние наистина сме слаби и наистина тази работа, която е дадена на нас, е много велика и трудна работа, тогава въпросът е, че как ние ще вършим тази работа. И как ние ще вършим тази работа. И тази работа изисква много сила. И ние сме слаби хора. И трябва да избираме един от другите двете неща. Първо, че нашето претендиране не е истинското претендиране. Или ние сме слабости, или работата е много трудна. Ако двете са прави, тогава ние трябва да тогава гледаме, че Allah ни е дал другите неща.
чрез който ние ще вършим тази работа. И това е обещанието на Бога, че тези работи, които са дадени от Него на нас, те ще бъдат извършени. И за това обещание Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. И Аллах ще направи, че това задължение ще избъдне. Победата на Ислам и за Ахмадия ще стане над света, иншаллах таала. И ние не се съмняваме в това. За това да извършим тази работа, Аллах ни е дал молитвата, че да се молите, че о нашия Бог, чрез нашите усилия няма да стане такова нещо. Ние сме слаби и тази е много огромна работа. Нашите сили няма да извършат тази работа. Но ние сме готови да ятуваме, подчинявайки Твоите заповеди. Но Ти трябва да помагай на нас чрез онези неща, които Ти си направил за помощта на тези работи. И чрез Твоята помощ да стане тази работа. Да извършим тази работа. И това означава, че това е само за показване, че ние правим тази работа. Но истинското нещо е това, че има друго нещо, което върши тази работа. Но една болка, ако има за тази победа в нашите сърца, и тази болка чрез молитвата трябва да излиза и да представим го пред нашия Бог. Втория халиф е казал, че нашия пример е такъв. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е взел някакви камъни и хвърли към враговете на Исляма. Тогава Аллах каза, че ти си хвърлил тези камъни. Но аз съм хвърлил. Бог казва, че аз хвърлих тези камъни. Твоите камъни ще бъдат за няколко разстояние. Но аз хвърлих тези камъни. Тогава чрез ръката на пророк саллаллаху алейхи ва саллям това остана. И там Аллах казва, че дойде силен вятър. И чрез този силен вятър хвърли хиляди камъни и други неща в очите на враговете на невярващите. И тези малки няколко камъни и прах имаше силата на Бога. Затова ние сме като тези камъни на битката на Бадър, които бяха хвърлени от ръката на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям към враговете на Исляма. И те станали сляпи чрез тези камъни. Тези камъни не правили нищо. Онези камъни, които били хвърлени от силен вятър чрез Бога, те правили сляпи на тези врагове. Затова ние трябва да мислим, че има друга ръка, освен нашите усилия, който дава тази победа и този резултат. И ние казваме това нещо, че има другите неща, които ни дават тази победа, които ще дадат победата на Исляма. И това нещо е, чрез което ще има победа за Исляма в света. Това е молитвата, който ще приемат и искат благословите на Бога. И чрез тези благословите на Бога, тези работи, които
са много трудни, ще бъдат извършени. Втория халиф каза, че чрез тези неща ще имаме успеха. И тези дни, които Аллах ни е дал за молитвите, трябва да помним винаги и винаги да се молим, че нека Аллах да направи, че да гледаме победата на Исляма и Ахмадия джамаат. Ние да станем тези камъни на ръката на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, чрез който Аллах е направил една силен вятър. Нека Аллах, прощавайки нашите слабости и да скрие нашите слабости и грехове, и чрез неговите благослови да направи така, че ние да имаме този цел и успех. И чрез тази прошка да не скрие Аллах своето величество, нашите слабости и грехове, да не дадат възможността, че другите да се радват от нас, враговете да се радват. И Аллах да направи така, че да даде сила на нашите слаби ръце, които да вършат работата на Бога. Затова през тези дни много да се молете за себе си, за своите роднини и за развитието на джамата и за сражението на враговете, за великието на Аллах, че Аллах да стане, неговата работа да стане по-велик. Хората забравят на своя Бог. Нека Аллах да направи така, те да се обръщат към Бога. Нека Аллах да прощава нашите грехове и да даде на нас сила, чрез която ние да направим така, че Ислам да стане победител на всичките религиите в света. И материалните неща да станат, да дадат спокойствие, нашите сърца да бъдат пълни с това, че ние ще опитваме с нашите всичките усилия да има победа за религията. Амин. Нека Аллах да даде сила на нашите дела и да благослови, че нашата сила да бъде по-хубава от нашите врагове. Не само той да прощава на нашите грехове, да и така да направи, че имаме омраза към греховете в нашите сърца. И да останем от онези, на които Аллах казва, че ако вие ще подчинявате на мен, тогава той обича на нас. Ние да обичаме на добрините и да се страхуваме от нашия Бог и да обичаме на нашия Бог. Нашата всяка работа и дума да стане така, че Аллах да се радва от нас. И когато отиваме при Него, и той да благослови на нас. Аллах направи така, че този Рамазан да има така, че да получаваме благословите на Аллах, както той иска от нас. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر